В момента предвождам колона от колела. Ето. Всички карат зад батко в Амстердам. Никой не сме да ме изпревари. Опа, само това ми. Хелло! Здравейте! Намираме сме в Амстердам на романтична екскурзия за двойки. Аз съм Христо. Аз съм Пенко. Как се сети? Браво! Веднага! До сега ни валя дъждеца и сега е време за музей. А след това, може би, ще покараме колела. Защото взехме колелата и Тенко вече го изгубих. А, и го е. Някаква тотална лудница. Тотална лудница. Взехме си single speed bikes с контра, без ръчни спирачки, с супер смесни, с кошчета. И е супер перфектно, този град е просто направен за да караш single speed. Само че ако бях с моя, ще трябва да ги пръсна. Уникално яко е. Сега ще си направим някакво готино маршрутче. Да поразгледаме някакви неща, да видим, ще ви покажа. И ще ви кажа малко повече за това, какво да караш колело в Амстердам. И как снимам този влог. Айде. Добре, бе, добре. Много се извинявам, ако много месо, много говоря. Тъба балко ми е запушен носа. Тук се намираме в момента пред къща на Ане Франк, трябва да е или тая, или... Не знам, сигурно сте чували за нея. Бих отишъл в къщата, но в момента има огромна опашка и в туристическата част на града е супер тегаво да се карат колела. Така че, сега се махаме от тук и отиваме да покараме в парка. И да ви покажа още малко от експириенса на Instagram, стая така. На Амстердам. И... Хайде! Като цяло, в Амстердам има почти 3 пъти повече велосипеди, отколкото хора. Градът е около 1 милион души население. Може да си представите. И както ви казах, има над 515 км велоалеи изградени в града. Да не казвам колко има в София. Иво Делин беше казал в предното видео, което направихме с него за велоалеите в София. Направо да... Така, сега няколко думи за колелата. Първо, тия колела са без скорости, single speed, без ръчни спирачки, с контра, не мога да въртиш назад. Струват по 7 евро за 3 часа и са най-евтиния вариант. Може да си вземете с 3 скорости и с ръчна спирачка за 12-13 евро, обаче наистина не си струва. Това е най-удобното нещо, човек. Най-удобното нещо е да си караш
и да си цикаш с контрата, защото аз с едната ръка си влогвам, с другата ръка си карам и с третата ръка и с краката натискам спирачката и всичко е супер чил. Даже съм се сложил ей тук джобито на кормилото, опитвах се да правя таймлапс, обаче не стана. Колелата са перфектни за града. За София ще са малко тегави, но за първ път карам такова колело с наречената женска рамка. Супер удобно е за слизане и качване, за паузи по светофарите, има много трафик и така нататък. И момчетата играят тук мач. Сега ще влем да им играем навързано на душички, така че... Пишете ми в коментар къде е най-якото място, където вие сте карали колело. Ще ми е интересно да разбера, може пък и аз да отида да опитам да покарам колело там. Не знам дали има по-яко от там степа, често казвам, всичките ти условия. Има още едно нещо, което толкова много улеснява хората да карат колело в Амстердам. Ние минахме около 10 км вече из града и в парка и денивелацията ни е 6 метра. Това някак да стане в София, някак да стане в никой български град. Просто тук е супер равно, е супер удобно човек да си кара колело. Е супер лесно, супер изи е. Никога съм вярвал, че ме е толкова удобно да карам такъв тип колело, изправен, с такава странна дръжка, но всъщност е супер чил. И с всички тия багажни отделения човек може да си върши и работа. Ей, ще убият тия хора. Надявам се успяхте да видите колко е яко човек да кара колело в Амстердам. Надявам се един ден да стане толкова яко и в София да може човек да кара колело. Оля, целият този влог беше записан с помощта само на моят телефон. Това беше един експеримент. Исках да се огранича, да създам нещо без да си мъкна камерата, всичките обективи, триподи и глупости. Разбира се, в момента снимам с iPhone 11, не про нормалния, който има много добра камера Advanced. Иска да тествам дали става за влогване, сами може да се отговорите на този въпрос. И това ще бъде част, това ще вкарам част и в следващия влог ще говоря за една интересна тема, как да създаваме и да бъдем креативни. И ще използвам част от този влог, така че ако ви е интересно, абонирайте се, много ще съм ви благодарен. Този човек много държеше да мине с тия двете колела тук. Right on time. Your destination is on the left. 2:50 за втори ден е 7:25, който прави общо 17 евро. Почти, ако искаш за 2 дена да караш, карта за градска за 2 дена е 1750. Те, че зависи кой плътър сега. 17 евро, не забравяйте, ако се ви харесват нещата, които съм ви показал в това видео или в други такива, ако сте гледали преди моят канал, да се абонирате, да ударите по един лайк, да споделите това с приятел, което може би ще му е интересно, защото така много ме подкрепяте да продължавам да създавам разни неща. Благодаря ви и до скоро. Чао, хора!